Ало, ало, ало! Аз много исках да бъда номиниран за Заек в 8 клас, но не успях. Не ме искаха просто и затова 3 години по-късно вече съм номиниран за двойка. Затова взех Цвета. Тя беше моят път към успеха. Благодаря. Бяхме в един клас миналата година. А преди това сме били в една детска градина, но аз я бях забравил. Но да, миналата година. Запознаха ни. Елена Енгьозова. И Даскал. В Лайстунг. Ами да, в една изключително хубава институция. Препоръчвам я на всеки. Много е добре. Ами, Тя ме преследваше. той бягаше. Не, той винаги е бил влюбен с мен и накрая стана. Не. Тя се хвърли като тигър. На един купон. Да, беше по-скоро мероприятие и събрахме се в кръгче и си казахме, искаш ли да станем гаджета и станахме. Досаждах и... Много време, да. Много време. Ми какво питаха дали искахме заедно и станахме заедно? Не! И куче. Не! Аз не. Аз искам. От него по-добре не. Да, много е. Развалина. Душата. Чувството за хумор. Заник. Абе, напоследък птиците почеха и растат малко. Не може да избере! Не може! Аз си тръгвам, приключи. Не, моля те, върни се. За видеото, само за видеото. Еми аз малко, ама... Не е вярно. Абе... Той. Разбира се. Той. Ми не знам, много сме сладки. Не знам. Да. Не сме ги карали. Защото съм очарователна. Помолихме ги. Ми агитация. Да ми купи Андрей желирани помпони. Няма да отговарям. И аз не знам. Тя ме обича. Двамата. Тя. Да, подготвихме си ги. Както виждате, всичко е нагласено, така че не гласувайте за нас. Еми тя не си запомни репликите и аз си карам. Ами... Аз не ги познавам. Да, не ги познавам. Симпатични са. Много са готини. И аз бих им бил гадже. За на вас предаден на живо от немската гимназия. Андрей Влахов, благодаря, довиждане.